едно обикновено време, но с необикновени сърца, живеели Емра и Силвия. Те се срещнали не случайно, а така както се срещат героите в приказките. Любовта се появила тихо, като шепот, и постепенно се превърнала в тяхното голямо ние. И един ден, в най-подходящия момент, принцът коленичил пред своята принцеса и си дали обещание за цял живот. След това се родило чудото им – Нергис. Малката звезда на тяхното небе. Тя донесла с нея светлина, смисъл, нова глава от историята. Първите стъпки на щастието започнали с нейното име. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde girl in a fantasy world. Dress me up, make it tight. I'm your darling. You're my doll, rock and roll. Feel the glamour and pink. Kiss me here, touch me there. Hanky panky. You can touch.